През 1936 е от Орландовци до улица Шипка. През 1941 е от Кръстовище до Шипка. През 1942 е от Свети Климент Охридски до Света Неделя. През 1960 е от Хладилника до Централна гара. През 1974 е от Хладилника до Надлез Надежда. През 1999 е от Хладилника до Дървеница. През 2000 е от Хладилника до Надлез Надежда. През 2008 е закрита. Това са самите трамваи. Ман Сименс, Т4М701 Комсомолец, Т6М901 Космонавт, Т6М801 София, Татра модел Т6А2Б. И това е линията. Айде, чао!